България е чудесна. Задава се нов живот, нов път. Думите са на 108-годишния гуру Свами в Мурти, който от 3 дни е у нас. Идва за първи път при 40 години и дори попада в затвора. Наричат го Хималайската мечка с лъска осанка. В момента залата на стадион Академик е препълнена с хора от цялата страна, дошли да го видят. Гуруто показа специално за вас, зрителите на посвета и у нас, прочутите си крокодилски упражнения. Чуйте и посланията му в репортажа на Даниела Кънева. Както винаги, изписва бавно името си на хинди и латиница върху знака ОМ, звукът на сътворението. Както винаги, отворен пред нашата камера. Просълзява се, щом стъпва отново на българска земя. Бяхте ни казали през март в Делфи, че в България има много енергии. Какво почувствахте сега? Тук има много добра енергия, има честност, говори се истината. Българите са много, много добри и честни хора, но средата им е много, много трудна. Йога може да промени всичко това, всичко да е добре. Задава се нов живот, нов път. Искаме България да е силна и чудесна, да помага на другите и на света. В света и у нас, според Свамиджи, има щастие. Може да има разбирателство, интерес към йога, който големият учител свързва с хармонията, постигана при йога. Семейството, вегетарианството, обичта, съпричастието. Независимо дали си богат или беден, казва той, животът е красив, такъв какъвто е. Трябва да се радваме на това, което имаме. А йога ни дава възможност да направляваме живота си в добрата насока. Само 4 минути на ден. Всички в семейството, и децата, и в училище, и в колежите. И няма болести, лекарства, физическо страдание. Пранаяма, дихателните упражнения за прочистване на белите дробове. 12-те крокодилски за гръбнака. Нети с катетър през носа и устата за дихателните пътища. Коремните наоли за храносмилане. Струва ми се трудно. Просто е, когато поставиш ключът в ключалката, вратата се отключва и се отваря. Белята на човека е, че се е изпревел, твърди 108-годишният гуру. Не запазва земната топлина, както животните, които ходят хоризонтално. Тя ни се качва в главата и ни обърква, а крокодилът е силен, непрекъснато раздвижва гръбнакът, който човекът е занемарил. Колко ли още прости истини пред очите ни ще видим и чуем тези дни от Свами в Мурти? Много време е изминало и у нас, откакто той пеша от Индия стигнал до България на път за Европа с уличен деца йога демонстрации. У нас не му разрешили да основе йога център, започнал от Германия. А тук, заради неконвертируемите ни левове, спечелени за 2 представления на ден по договор с цирка, накрая дори попаднал в затвора. И останал тук още година. Казва, че не си спомня за това. Обича България. Духовното ни